Christmas Musica. Poesia românească. Redactor Emil Buruian. В 23 часа слушате емисия на Регина Българското национално радио. Исламска държава унищожава исторически обекти в Ирак и Сирия, продава антики, за да се финансира, констатираха експерти и дипломати по време на среща в ЮНЕСКО, предава Франс Прес. На срещата генералния секретар на организацията Ирина Бобова се научи да се пътя на страните по света и основните музеи за възможно приемане на тревните контакти с джихадистите. ЮНЕСКО ще призва съвета си на ООН да приеме резолюция за бъдеща продажбата на всякакви предмети, свързани с духовно и естествено вероятно на Сирия, посочи Ирина Бобова. Слова кинът на учение на НАТО с участието на 16-те ни предали по танцата на ученията, проверка научните процедури по планиране и разгръщане на тактическата авиация в рамките на противовъздушната отбрана. В учението участва 630 военнослужещи самолети F-16 на Белгия, Дания и Норвегия, немски самолети Learjet-40, френски самолети Rafale, шведски самолети Vulcan, самолети Air-18 на Съединените щати.